Какви промени ще претърпи общата сълскостопанска политика след 2020 година? Закъснява ли България със своята позиция? И ако да, коя е отправната гледна точка за тази оценка? Дали фактът, че в края на тази година ние трябва да сме готови с предложението си, или фактът, че някои от страните членки на Европейския съюз вече са изработили своите концепции? В рамките на общността съвсем сериозно витая идеята че тази поредна промяна на ОСП ще бъде твърде сериозна, въпреки заявките на много страни да бранят статуквото. Има обаче и революционери, като Холандия, чието идеи едва ли няма да бъдат чути, защото нейният глас, като че ли изрича някои предизвикателства, пред които трудно могат да се затворят очи. А той бие в сърцевината на общата сълскостопанска политика, създадена след войната, за да се гарантира изхранването на Европа, днес вече този фундамент е анахронизъм. Седи въпросът за философията на една нова политика. Нейният акцент ще се измести ли към пазарния подход? Без социални мерки едва ли ще се мине? Но къде и как да се насочат те? Безспорно, дискусиите трябва да стъпят на сериозен анализ. Кои са недъзите и кои добрите страни на сегашната сълскостопанска политика? Доводът, че видите ли, още било твърде рано, защото този програмен период са минали едва-две години, си е чисто оправдание. Как някои страни вече са готови с позицията си, как те успяха с анализа си. И докато Земеделското министерство мълчи по този въпрос, браншовите асоциации и експертите поеха кормилото на диспута. Провеждат се семинари, някои ги наричат альтернативни, други отричат това. А ако застанем над това издребняване, трябва да признаем, има доста позитивни резултати. Истинският дебат навлиза в активната си фаза. Впрочем, някои браншови асоциации вече търсят лоби, сред други страни сундират мнението на най-голямата фермерска организация в Европейския съюз Копа Коджека. Това е добре, но защо някак се старателно се избягват като че ли срещи с унези страни, поддръжници на една чисто нова концепция за общата сълскостопанска политика и с влиятелни експерти, чието мнение е в тяхна подкрепа. Ами, очакванията на европейските денокоплатци за чисто нови обществени услуги, качествени храни и съхраняване на природата, да се търси мнозинство, за да се запази статуквото в някои аспекти, едва ли е работещ вариант. Дали няма опасност така да бъдем неприятно изненадани от крайното експертно и политическо решение за бъдещата ОСП. Ще могат ли различните браншове да излязат от тесните си интереси, да са компромисно настроени в името на цялостния, по-конкурентоспособен български агробизнес? Няма и ясно разписан механизъм на дебата. Кой ще бъде диригент, кои кой ще бъдат участниците, в какви времеви рамки по етапи трябва да бъде подготвена българската позиция. Сблъсък в позициите ще има и то труден, както в рамките на България, така също и на европейско равнище. За да защитиш интересите си, ще трябва да си въоръжен с разумни контрааргументи срещу несъгласните степ ще трябва да се изтъргуват, грубо казано, нашите компромиси срещу налагането на нашите интереси. В ръцете на неправителствените организации е задължението да информират членската си маса, да я е ограмотят, ако щете. Какви са анализите, какви позиции имат другите страни, как съответният бранш ще се впише в европейската ситуация. Времето, като че ли вече работи против нас. Земеделският министр заяви като приоритет Изготвянето на българската концепция за промените на общата селскостопанска политика след 2020. Остава част по-скоро да започне здрава работа. Иначе има реален риск да играем по правила, които не са в наша полза. И така да бъде в един дълъг период от време. Защото амбициите на европейските институции са следващата обща селско-стопанска политика да бъде стабилна да гарантира предвидимост за агробизнеса.